днеска бяхме на делото на Даниел от Сливен, на която отнеха трите деца поради бедност. На втора инстанция, първа инстанция отказаха да й върнат децата. На циганичи не им взимат децата, въпреки че децата им... Те има случаи, където са включително и в Сливен, където са раждали на 10-11 години от братовчеци, обаче в последствие тези деца не са отнемат. Обаче на българите, тъй като се упражнява геноцид срещу народа, тези деца са отнемат. Това е лугата. Още миналата година, декември месец, се взехме с този случай, като предоставихме безплатно адвокат Петър Николов и адвокат Мартин Пеев, който помня, и предоставихме безплатна защита на Даниела Колева във връзка с нашата неправителствена организация Български юридически комитет защита на граждани с правни средства. За нас раждаемостта и закрилата на правата на майките и на децата е на първо място, тъй като нацията ни се стопява всеки ден, а майките, които раждат повече деца, им отнемат децата. И днес дори с цялата си наглост едната от съдийката спомена, че едва ли не било толкова ненормално да са отглеждали три деца в един апартамент, и защото Даниела чака още едно четвърто дете. Това било толкова неморално, толкова невъзможно. Аз смятам, че това е абсолютна утопия, защото нашите майки, нашите баби са раждали по много повече деца и са ги отглеждали и са ставали хора. Затова давам сега думата на адвокат Петър Николов от Варненската адвокатска колегия, който е член на нашия Български юридически комитет за защита на граждани с правни средства, да разкаже с подробности за казуса, защото има доста фрапантни неща. Къде да дадим думата на адвокат Петър Николов? Ами така, малко преди на вечерието на нова година продължаваме да работим за каузата на българските семейства. Днес е 29-ти, сигурно повечето от вас вече са тръгнали по родни места, по почивки, но ние работим, защото имаме важен проблем и после съответно мислим да празнуваме. Нещата не са никак розови, тъй като държавните институции принудително са задържали децата на Даниела Колева в продължение на половин година в приемни семейства, без да има никаква заповед, нито пък съдебно решение. Представете си, че просто някой устно е решил да държи вашите деца някъде и да ви определи режим на виждане. До там се е стигнало произвола на дирекция социално подпомагане Сливен продължава и техният юрисконсулт днешното заседание каза, че те били изключителни професионалисти, но аз професионализъм в действията им не виждам. Единствено византийска хитрост, тъй като са се усетили, че няма заповед по силата на която децата да живеят на друго място, тихомълком са пъхнали нови заповеди на Даниела след 6 месеца чак, че децата ще останат в тези приемни семейства. Но на какво основание, какъв е риска за техния живот, за техното здраве, след като те вече си имат официално свой законен баща, имат си съответния дом, в който да живеят, в който има ток, вода, всички нормални условия. Както каза Петър Низамов, едно време нашите баби са отглеждали и прабаби са отглеждали по 6 и повече деца и те са станали хора, съответно, за да нима нас. Така че
надявам се, че в тримата съдии, които днес гледаха делото в окръжен съд Сливен, има наистина здрав разум, ще приложат закона както трябва да го приложат, абстрахирайки се от всякакви клюкарщини, доноси и долни инсинуации по адрес на Даниела Колева. Надяваме се, че новата година ще започне наново за нейното семейство. Нещо Даниела да каже. Ами, аз се надявам делото да този път да е в добър край, всичко да свърши вече. Съжалявам, че пак паднах капана на социалните. Така се случи предния път с заповедите, сега се случва същото. Не знам кога ще спрат, то е лесно да излъжиш един обикновен човек, който не разбира от такива неща. Не е толкова компетентен. Но надявам се съда наистина да не бъде, не знам, някак подкупен или не знам. За мен това е... Петър, не знам, чето да вземе дарения, които сме събрали за децата ти. И сега след малко ще ви донесе от Бюкса. Имаме благотворителна кампания. Помагаме на майки самотни, на бедни хора, старци. Кампанията продължава целогодишно. Така че, който иска, може да помогне, като напише в групата. Не чакам, като да донесе нещата, няма да спирам. Типа, ако има да кажете нещо още, тъй като искаме хората да видят къде точно отива даренията и за това ще направим да продължим клипа, докато дойде това. Нещо имате ли да кажете още да добавите? Ами, за да запълним малко ефирното време, докато Даниела получи многогодишните изпитаци, ще кажа, че ние сами отделяме средства, за да осъществяваме нашата кауза. Всичко е изцяло за наша сметка. Това е също част от даренията, които се правят в полза на хора, които нямат възможност да си позволят адвокат и да съответно да си позволят някои неща от магазина. Така че всеки, който се включи, е добре дошъл с каквото може. Важното е да е от сърце. И пак казвам, надявам се, да не ми се налага наново да идвам през 2018 година до Сливен, за да водим поредното дело за връщане децата на Даниела. Но така или иначе, ако днес или след един месец съдът, когато напише решението си, той не бъде в нейна полза, ще се обърнем към Европейския съд по правата на човека, тъй като имаме пълното основание да направим това. Ето го и Петър, който не е облечен като дядо Коледа. Аз е чувал с подаръци. Дани, защото съдът каза, че няма кой да ти помага. А всъщност това още не е така. Ние сме ти изпратили само едно чувалче за днеска, тъй като колата ни беше доста припълнена. Пак ще ти носим и допълнително. То са шалове, шапки, якета, долници, горници, лекарства за зимата, лепенки, всичко от първа необходимост. Като сме на това, сме осигурили за трите деца. И евентуално, когато дойде четвъртото, ще го предоставим и допълнително и за него. За това да ни изключително написане. От другата страна трябва да е надписано да пише Даниела. Даниела, да. Ето Дани. Ама не, не го тигай, защото не го тигай, че си напредна на време. Задаваме че. Извиняйте, слово прекъсно. Адвокат Петър Никола да продължи. А не, аз приключих, казах. Добре, значи Путям аз да казвам. Искам да кажа някакви думи това. Първо, смятам, че ако съдът ни отмени предното решение, ще ни постави в ситуация, в която държавата ще трябва да изплаща обезщетение на Даниела за незаконните действия на длъжностните лица, съдии,
фолклор и така нататък. В тази връзка, още днеска ще ви покажем лицата и имената на съдиите и на, на должностни лица от Държавна агенция за защита на детето, които са отговорни за този случай. Ще бъдат и разпространени във всички сливенски и всички български групи. Нека всеки да види лицата, защото със всяко антибългарско течение стои един антибългарин и той има лице и три имена. Така че тези имена и лица трябва да бъдат разпространени, за да могат всички да виждат кой се е подписал под антибългарските течения. Това е за сега от нас, този казва ще бъде последен и най-вероятно ще стигне до осъдителна присъда срещу България в Европейския съд по правата на човека, поредна осъдителна присъда. Заради. Но този път ние ще настояваме държавата най-накрая да упражни правото си на регрес срещу виновните длъжностни лица, а не държавата и дълготвърците само да изплащат обещения, без да се търси абсолютно никаква отговорност на длъжностни лица, които са причинили тези вреди. Това е за сега от нас, усилен. Ще продължаваме да следим този казус и не само да го следим. Ами и да натискаме, за да се върнат тези лица при една българка, защото циганите им взимат децата. Циганите раждат на по 10 годишна възраст от братовчеци и тези деца никой не ги отнема. Обаче, когато става въпрос за българи, децата се отнема, защото тези деца после се продават реално, защото един чужденец изплаща 20 000 евро на държавата и колко още под масата, всеки знае как става, за да усунове едно българче. А никой не иска да усунове циганчета, пък не е нитено да няма децата, но ви ги показахме много, че те са прекрасни деца и всеки би желал да ги усунове. Това е за сега от нас.